Генчев, твоето вино беше много хубаво. Трябва пак да направим. Аз не знам. Другия път, като сме тук, И знаеш, що най-вероятно. така наесен да отидем и с една Знаеш, тенджера на огъня. И вероятно е хубаво, защото най-вероятно ползваше вино не за 1 евро, ползваше окей вино. Да. Ние тогава дадохме доста пари за всичките простоти, де се слагат вътре, човек. Канели, ванили. Дясно. Се ходи към. Виждат много детайли. Между двете, сега точно между двете. Колко детайлно да видиш. Виждам, че е надупена също, не се слушала. Хора сега не може да ви спреш. Електронната пушка, сигурно, ама трудна работа. Отива вдясно. Това дръвче, дето е, последното най-вдясно, на поляната отива вдясно. И че верно по нас. Видях се, добре. Няма да мога да се видя. Няма да сега и да се по нас. Няма да оцелее дълго, като гледам и реакции. Така, ни видя 10 минути по-късно, че ние сме тук. И снимки ли правиш, или? Да. Защо не е видео? Защото съм тук.